Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за моите вредни навици. Тъй като съм решила да използвам моите 3 свободни часа, евентуално ако Борко ми позволи да бъдат 3, ще се заема с това да се снимам няколко неща за напред, ще се гримирам, естествено се забравих огледалото, но ще се справим някак. Имам едно тук мъничко, което ще използвам. Докато се гримирам, ще ви разказвам и ще си поговорим за лоши неща, лоши черти на характера, лоши навици и прибирам си косата и започвам да ви говоря. Моят първи най-вреден навик, който наистина ми вреди, истински, и ми носи болка, хора, това е, че аз непрестанно се чопля. Като ви казвам непрестанно, имам предвид, че много често, почти във всяка свободна секунда, правя така. На двата палеца. Целите ми палци винаги са в рани. Няма да забравя как отидох, ще ме извинявате ако не гледам в камерата, отидох, когато бях бременна, ме бяха поканили в един салон за маникюр, да ми направят маникюр съответно. И след това аз да кажа, че този салон съществува в нашия град и че, съответно да им направя реклама, в което няма лошо. В крайна сметка аз получих маникюр. Те след време имаха много интересни условия към мен, които не ме удовлетворяваха и прекратихме работата си, но това няма значение. Въпросната дама беше възмутена как можело такава красива жена и като цяло жена по този начин да се чопли и да си грози ръцете. А как да я обясня аз на жената, че това нещо го правя обикновено когато съм нервна. Началото започна когато бях нервна. След това просто се превърна в един лош навик, просто стоя си и буквално се чопля. И винаги раните ми, т.е. ръцете ми са винаги в рани и изглеждат ужасно, наистина. Аз го осъзнавам. Кожата ми е ужасно груба там, пръстите ми изглеждат като на някакъв възрастен човек с нулева хидратация на ръцете, на кожата. Ужасно изглежда, признавам си, но така си ми остана и все още продължавам да го правя. Другото, което чопля, са пъпки и рани. Много се чопля, хора, ама много. Тук имам една рана, която буквално беше... Нищо не беше. Беше една точица. Аз я чоплих в продължение на една седмица, всеки ден. Тя прави коричка, аз я чопля, прави коричка, аз я чопля и така вече един месец се стои тук. И сега ще се мъчим да я скриваме. Естествено, тя няма да се скрие, но това е друг въпрос. Следващият ми вреден навик, който за мен всъщност, колкото и тъпо да звучи, не е проблем, защото не мисля да се откажа от него, това са цигарите. Аз пушам много. Може би по кутия и половина на ден отива, особено когато седна пред компютъра. Ето там заминават много цигари. Съответно идва и вторият ми вреден навик, който е, че пия ужасно много кафе. Пия по 3 кафета на ден, като преди първото си го пиех чисто. С захар, нали. Сега вече започнах, понеже не ми е вкусно, не знам защо е така рязко, решава тялото ми, че няма да приеме кафето чисто, освен ако не е някъде на барче, така да го кажем, едно времешна дума. Само там го пия чисто, а сега вкъщи пия 3 с малко мляко, колкото да има някакъв вкус. И представете си мен, ето сега това видео като го снимам, ще отида да си направя едно кафе, ще седна да го редактирам пред компютъра и ще изпуша една кутия цигари. Една няма да е, но половин кутия със сигурност би заминала. Аз не се гледам. Дали не е много това вече, нямам представа, ще направим ето така. И ще потушим положението, ако изглежда много зле. Така, пия много кафе и пуша много цигари. И мисля, че това бяха всичките ми вредни навици. Многото кафе, многото цигари и чоплянето. Това са ми нещата в топ 5-10, не знам как да ги нарека, но това са нещата, които правя най-много. И това е общо взето. Следващите ми неща вече са лоши черти от характера, като някои са лоши за хората, не за мен, но някои са си и за мен. Като например
Това, че когато не съм добре психически, нещо ме тормози, не се чувствам добре, аз започвам да се тъпча. И много бързо ми личи. Буквално може да съм качила 1 килограм, но да ми личи все едно съм качила 5. И изглеждам ужасно, осъзнавам го, но винаги просто не знам защо така се получава. Когато много ми е тъпо, нещо се случва в живота ми, аз качвам килограми и това може да е критерий за вас, че аз не съм добре и че нещо се случва в личен план или в професионален, няма значение, най-често в личен, нещо не се разбираме с половинката, което обикновено е проблемът. Много се тъпча и спя. Постоянно ми се спи, най-вероятно е от храната, нямам представа, но това са си мои лични извращения, както би казал Христо Гърбов. Следващото ми лошо нещо, лоша черта на характера е, че много често се самосаботирам. Имам идея, но ми е страх да не се проваля. Страх ме от това как би реагирало обществото, как биха реагирали хората около мен, какво биха ми казали, дали идеята би им се сторила тъпа. Обикновено идеите ми са хубави и до сега никой не ми е казал, че нещо е тъпо. Просто аз не си вярвам никога достатъчно и винаги се чувствам като един, хайде да не кажа отпадък, но не се чувствам добре и си мисля, че хората ще го забележат, че нещо няма да е перфектно, както съм си го представила, защото обикновено аз имам един проблем в главата ми, нещата изглеждат много креативни, много оригинални, много красиви, но не мога да ги възпроизведа. Това ми е главният проблем в живота и като инфлуенсър съответно, защото идеите ми винаги са много готини, обаче самото им възпроизвеждане никога не изглежда добре. Следващото нещо е, че съм прекалено чувствителна и това се случва както родих Борко. От тогава насам всичко приемам супер лично. Буквално да ми кажеш ти това, що не си го оправила, но не е сериозно. В смисъл, просто питаш. И аз съм някаква, ти сега ми казваш, че аз за нищо не ставам, не съм домакиня, не съм добра майка, не съм нищо. Изключително чувствителна станах, нямам идея защо така се случи. Предполагам, че е някаква защитна реакция като майка и като човек. Не знам защо хора, нямам никаква представа, но е ужасно, защото за околните това е нещо, което е минус, защото малко или много трябва да подбират думите си, така че да не ме наранят, защото наистина от глупости се наранявам, буквално. И мога да го мисля с месеци, да помня някакви думи, които сте ми казали и да ми е тъпо за тях, да се обвинявам и наистина да се депресирам, да се чувствам като най-лошият човек на земята и това сама го осъзнавам и си го правя сама за себе си. Следващото ми, което пропуснах да кажа, което е отново вреден навик, е, че прекарвам ужасно много време пред телефона и компютъра и социалните мрежи. Като ви казвам ужасно много време, ако си прегледам, понеже телефона ми изпраща всеки понеделник анализи, този понеделник ми каза, че съм прекарала миналата седмица средно по 5 часа на ден пред телефона, т.е. екранно време, а на компютъра прекарвам... Добре, Борко се спива в 1:30 и да кажем до 4 е пуснат. Какво ще рече това? 2 часа и половина. И след като заспи вечерта от 9 до към 11:30 са още 2 часа. Средно около 10 часа на ден прекарвам пред някакъв екран, който ме облъчва. Огледалото ми падна. То от една пудра Борко го щупи. Както и да е. Прекарвам около 10 часа средно в социални мрежи, екрани, игри, софтуери за редактиране, ChatGPT, където и да е. 10 часа на ден. От 24-14 часа, от които 7 спя и другите 7 правя нещо. Тоест се занимавам с Борко най-вероятно. Но да, това е ужасно много време, хора. Осъзнавам го, но си казвам, аз проучвам, аз гледам, аз следя трендове, уча, правя не знам си какво и после като си направя равносметка на деня, всъщност май не съм свършила кой знае колко полезни неща, които да са ми донесли някаква стойност, по-скоро съм цъкала. Още едно мое лошо качество е това, че съм супер нетърпелива. Дойде ли ми някаква идея, искам ли да си купя нещо, го искам веднага. Сега веднага. Ето сега
виждам, че тази спирала вече не става за нищо. Навънка е минус 5 градуса. И аз, сега, ако съм тъпа, бих изкарала детето на минус 5 градуса. Само да отида до DM и да си купя нова спирала, която няма да използвам толкова често, колкото си мисля. Но просто защото тази вече не ми харесва, ще отида и ще си купя същата, защото си я ползвам от години, но ще отида да си купя нова. Същото въжи и за камерата, с която снимам в момента. С нея се случи точно така. Не съм проучвала кой знае колко дълго, видях една в TikTok, хареса ми, казах си тя ще, без много да му мисля, просто на другия ден отидах и я купих. Хората проучват с месеци, с години, преди да си купят жилища, преди да си купят нещо скъпо. Аз виждам едно клипче, харесва ми на визия, харесва ми и така и си казвам утре или ако може още днес, отивам и си я купувам. Мисли, момиче, мисли! Още едно лошо качество е, че много бързо губя мотивация. Сега обаче ще трябва да сложа молив на устата, което значи, че ще трябва да спра да дрънкам малко, но ще опитам. Много бързо губя мотивация. Ужасно бързо. Всичко ми омръзва бързо, т.е. не, че ми омръзва, ми по-скоро не виждам смисъл да продължавам да го правя, защото не ми носи същото удоволствие, каквото ми е носило примерно в първите месеци. Или, ето давам ви пример с тренировките. Започнах, правих ги, много се харесвах хора, много се обичах и изведнъж нещо стана. В личен план, обикновено, когато нещо ми се случи и губя мотивация за всичко, което ми се случва в живота и спирам да правя каквото и да е. После ужасно трудно ми става да се надъхам отново да започна да го правя. Сега виждам се, ето имам ужасна гуша, бузките ми пак са големи, корема ми е голям, всичко друго ми е наред, но знам, че изглеждам зле, знам, че трябва да започна, но мотивацията ми да тръгне, ама не тръгва. Не знам каква е причината да дрънкам толкова много. Аз още не съм се гримирала, дето се казва, а вече съм готова с видеото и нямам какво друго да кажа. Значи, представете си, снимам видеото вече 13 минути и 7 секунди и аз съм гримирана. Аз не съм от жените, които се гримират супер бавно или да им отнема часове или нещо такова. Аз се гримирам за минутки и съм готова супер бързо и обикновено се харесвам, защото не правя нищо, кой знае колко сложно. Така, гримът ми е готов, сега ще поуправя и косата и съм готова за снимки. Между другото, да ви кажа, имам нов профил в Instagram. Да, косата ми трябва малко да се пренареди. Имам нов профил в Instagram, в който, ако ви е интересно, там ще говоря само за маркетинг и то конкретно за социални мрежи, тъй като виждам, че има много хора, които го правят, в което няма лошо, защото всеки знае различни неща и всеки иска да даде някаква стойност. Обаче смятам, че съм малко по-различна от останалите. Няма значение, ще ви оставя линк в описанието, ако желаете да ме подкрепите и там и да ме последвате. Ако ви е интересна темата, също ще се радвам да ми дадете някакъв знак, който да приема. Това е видеото за днес. Надявам се, че ви е харесало. Едва ли ви е било полезно, но по-скоро сте ме доопознали. Ще се радвам да ми напишете в коментар дали някой факт от моите ви изненадал, от моите лоши навици. Също така ще се радвам и да ми споделите какви са вашите лоши навици и вредни, тези, които ви носят негативизъм, но въпреки всичко осъзнавате, че ги правите, но не можете да ги спрете, както ме е с цигарите. Сега чоплянето, няколко пъти съм пробвала да си слагам лепенки и да чопля тях, но не се получава. Това е друг въпрос. Ако се припознавате в някой, също може да ми споделите. Може да се абонирате за канала, тъй като виждам, че много от вас са не абонирани, но ми гледате видеята. И ще се видим в събота във влога, който не знам все още какво ще гледате, защото не съм го започнала, но това е. Чао от мен и до скоро!